Дай мъжка. Дай куче. Дай каквото можеш, други можеш. Дай друго. Дай магара, можеш. Дай... Чакай. Можеш като змия да съскаш. Дай друг живот. Дай като тигър, може да ревеш като тигър. Ау! Стига. Какво друго може? Какво друго може? Какво правиш, бабърца? Жива да не бях. Не, този голяма е там беше, голяма е там вчера. Дай нещо друго. Съхия обаче. Само про тази... Моли пееш? Какво? Моли пееш? Да. Дай като този са. Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за ден. Помислих аз, че всеки правото има пътя си да избира и да бъде щастлив. Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш. Дай друг. Дай, чакай, спри вече. Дай нещо друго. Много малко. Дай нещо друга песен. Накъде душата ми да моля, прикажеш като него. Чакай, моля, прикажеш като него. И накъде... Чакай, спри да можеш ли да прикажеш като него? Здрасти, скъпи, как си? Жива да не бях, парцал. Какво ме? Ще вземе.